на полянка, Мързелан и Мързеланка си живеели в каштурка, ниска като костенурка. Ала дъжд ли се изви, къщичката ще ги скри. Зимна буря ли завей, вкъщи ален огън грей. Имали си те козица с бяла пухкава брадица и на кривите рукчета с две пиринчени звънчета. Крехко в трема тя врещяла, с ясен звън ги веселяла и ги храняла с попара, щом тревицата покара. Късно сутрин Мързелан дръпвал вехтия юрган и побутвал Мързеланка. Ставайте ли, стига, Нанка. Но невястата крутува и се прави, че не чува. Ставай, Мари, Мързелано. Отли си, бре, толкова зарано. Най-подире към топладне, те надигали се гладни и си хапвали попара в гаванката си стара. После, с въже в ръката, той отивал в гората и събраните дърва сам отнасял в града. А невяста Мързеланка тежко сядала на сянка с почнатата от неделя чужда прежда и каделя. Тъй минавали си дните, тъй живели те честити. Но случило се веднъж, че козицата им бяла, що свободно си пасяла в къра там на шири длъж, се объркала в тамата и изчезнала в гората. Бре, къде ли е Баджишка? Рекла булката с въздишка. Потърси я, Мързелане. Нещо няма да и стане. Ти ще видиш, че самичка ще си дойдете с козичка. Ще и видиш вече рогата на полянката в гората. Я не дей ми дига врява. Кипнал Мързелан тогава. Щом ти трябва, прав ти път. Хе полето, хе лесът. Браво! Тъй, ами че как? Аз ще тръгна в тоя мрак да лудея по гората. Ти пък сти си тук главата и очаквай под юргана за попарата за рана. И разсърдени тогас, легнали си те завчас и сънували на сън, че се гонят с меден звън 2 стада кози навън. А в далечен пущинак, да не стъпва кози крак, Вълчо срещнал сам самичка, просълзената козичка, па любезно се засмял и завчас си я изял. Дигнали се пак попладне нашите ленивци гладни, но не я ли вече попара в гаванката си стара? Въздъхнал примирен Мързелан след някой ден. Като имаме каштурка, въженци и пъстра хурка, криво-ляво щем прекара на света и без попара. И занизали се дните, вечерите и нощите. И семейството лениво заживяло пак щастливо. Но веднъж над Божи свят рукнал едър дъжд и град, изпочукал класовете, с меч пронизал листовцете и на къщицата крива щупил керемитка сива. Слушай, мъжо Мързелане, няма то така да стане. Рекла грижната съпруга. Трябва да поставиш друга. На, отново падна капка на съдраната ти шапка. Не. Съпруга ти отвръща. Грижата за всяка къща на стопанката се пада. И аз скочи ти като млада и докъде те зърна аз всичко поправи завчас. Боже! Рекла Мързеланка. Станала съм вече сянка. Делник, празник, сряда, петък, шета и пусти женски шетък. А сега за Мързелана и седарка пък да стана. Никой труд си не направил и вредата не поправил. А дъждовната вода текла за беда. Гнили ден из ден градите и рушили се стените. И когато на цвета долетяла есента и един намръщен ден ревнал вятърът студен, в миг каштурката прогнила, до основи се срутила. Изпод купището жалко се измъкнал подир малко цял в прах и пот облян злополучни Мързелан. А с скубана глава изпълзяла след това и нещастната стопанка, пъргавица Мързеланка. И приседнали тогава те на жълтата морава, поспогледнали се криво, па заплакали горчиво, че си нямат ни козица с рокчета и брадица, нито въже, нито хурка, ни пък нисичка каштурка.